Здравейте, фенове на Escaclan TV! Аз съм Дадет и вие сте с четвъртият епизод на Assassin's Creed Multiplayer Gameplay. Всъщност, частта от Assassin's Creed Revelations. И сега като влезах в играта, веднага ми поиска да модна някоя персона. Естествено, аз мога да откажа, но ще ми е интересно, примерно, какво мога да модвам, какво имам отключено. Лекс. Аха. Белт. Колана демек. Цвета мога да го сменя. Main weapon. Добре, много ми е интересно с какво е по-различен. Но... нямам идея просто. Явно само външния вид се различава. Затова този... може би най-готино е. Най-мекефи. Сега ако разбера каква е разликата между тия и тия, много добре ще бъде. Затова и няма да пипам нищо. И какво са тоя? Грузник от всякъде. На тоя му сменят бутушите. За сега ще запазя тези 73 цента или там стинки, каквото се водят. И ще потърся малко deathmatch. След това може един Manhunt да изиграем. Вече, както виждате, съм 17-ти левел. И сигурно ми остават, сега ще кажа точно, още 10 000 XP до дигане на следващия левел. Намерих някаква стая, избирам си естествено любимия персона. Това просто искам да го видя. Аха. Това ще бъде интересно. Като гледам какъв kill death radio има. Radio. Хайде, влизай в играта. Почнаме преди 3 минути. Така. Таргет кукалия или нещо от сорта. Неизвестна позиция. И защо не мога да я убия, не ми е ясно. What the fuck? Защо? Какво? Оф, омага. Айде, давай следващия таргет. А, сигурно не съм си бил избрал такова, как се казваше, ability set. Сега издираме Shadow. Сянката. Ми да си седи горе. О, мага. Опа. Това нещо не го видях. И отново обърках сета. Ужас. Той 44-ти лео, което естествено не се води като оправдание, просто споменавам. А твоята кожа под ножа искаш ли я? Ага, пукнеш до нова така. Сега, ако си видя къде е моят таргет, ще е много добре просто. Някъде из покривите се нинджи. Аха, видя го къде е. Обаче се сливам с групата и чакам да слезе оттам. Ако има намерение да е. Не е задължително. Не бе, не. Аз искам да скоча в хайстека, какво по дяволите. Май няма да си мръдна от 0 точки това.
за 3 минути 0 кила. Това не е хубаво. Добре. Какво? Оф. Явно нещо. Или мишката, де да знам. Цъкам, докато съм към единия, той прескача и убива втория. Нямам думи просто. Аха, вече си ми парсюър. Много хубаво. Така, така. Къде? Какво? Каков аман? Да, искам да си стънна това. Абе, направо нямам думи. Честно си казвам. Вместо да си стънна парсюъра, то какво се случва? Yes, бе. Най-сетне един кил и спасих някакъв. Екстра. Абе, 1000 точки ще ги мина, каквото ще да става. Видях си таргета. Охо, горе става нещо. Дай някой ми взе таргета, как иначе. Хайде, другия път да не минават от тук, какво ще кажете? Не, мерси. Поне един граут финиш, да има нещо. Много слабо представяне. Много. Е, парсюър. Отново същия таргет. Аха, ето го и къде е. Горе някъде беше. Ало. Няма да се опитваш да ме убиеш. Ще те... А, пак ми взеха таргета, бе. Леле. Аз днеска май... Не ми еден просто. Шадоу, то не слиза от покрива. Contested kill. За него това е honorable death. Трябва да пречукам доктора. Аха, видял. Не, не е той. Къде си доктора е? Аха, е сега вече го видях. Гони моя пърсюър. Няма да се доближавам на там. Какъв е перфектен шанс да си хвана? А, стига ли? Как може такова нещо просто? Е, поне мина 1000 точки. От 4000 нещо да падна на 1000, нямам думи. А не са необходими. Аха. Някой ме хитна с нож. Е, най-сет невъзможност да си смена сет. То не че остана време за кога ли? Но поне ще го помни за следващия рунд. Само представяне. Няма какво да се лъжим.
Особено при последните няколко пъти, когато свикнах се да съм първи, това е направо излагация. И нямам думи. Това, което се забавлявах в петък, мисля, беше, че играх срещу някакви с Prestige Levels, които са над обикновените, което значи доста над мен. И интересното е, че завърших първи. Тук два пъти в Hall of Fame. И два Accolade. Steal the Artifact. Това ми е любимия мод просто. Ех, Deathmatch. Това къде е то Deathmatch? Дори не мога да зацепя кой мап е. Както и да си избирам пак този грузник, за да бъда уникален, защото лол обаче в този мап, който съм го избрал, няма такива, които да изглеждат като мен. И ще съм яко предсакан заради своята уникалност, но както и да е. Я не видя този Shadow. Е. Трябваше ли да почва? Пускай Ability Set-а. Аха. Ми да, знаех си. Просто си знаех. Тагнах. Той е смаркнал го. First Blood, yeah. На то, или ще го науча да не седи по покривите, или аз не знам какво ще стане. А времето ще покаже. Знам, че имам двама парсюари. А видях къде е моя таргет. Ох, yes. Не си пребах Q3-то. А, не. Това само ме зарази. Нищо повече. Но това ще му бъде върнато. Аха, издирваме Иван. Той или е руснак, или е българин. Нямам думи. Двама пърсюари. И пак Shadow. Пак Shadow. Сигурно пак е горе на покрива. Я, не е бил на пол. Gunshot. Това е най-боткото убиване, което може да бъде направено просто. Леле. Къде го гониш, бе? Ало. Стън? Yes. Бум дол. Реклес мил. И сега какво правим? Да, качи се там, най-добре. Стън. Найс. Така. Това може да го приеме за рестото. Ревенч. Така. И да продължим. А, докторе. Няма се разбираме с тебе така. Нега ти мазния кю за 250 точки. Да ме беше следвал 2 минути, нямаше да ме яд, това, че... пак ли бе? Най-мара, за да ми дадат такия ред, не слизат от покривите, я пак там. Трима парсюари. Аха, единия. Не съм видял никой. Нищо да не е късно. То под къде да знае изпод земята? Ало? Какво беше това по дяволите?
излезеш под земята. И това ли от ниджите не слизат от покривите? Изгубих я. Аха, видях. По дяволите. Изчезна безкрайно. Ау! Това беше по-долу. Охо, и вече водат. Има и пред мене. Те първа започнат да става интересно. Рейка. Ето вече трябва да е българин. Аха. Е, да го беше бутнал поне. Той сам си слезе. Аха. И защо слезе? Да му се не види. Знай си, че това е парсилър, обаче не успях да направя нещо по въпроса. Не мога да разбера обаче само какво удоволствие им доставя да играят по начин, по който изобщо печелят най-малкия брой точки. Ей го е, три пъти ме уби за последните там, не знам, една-две минути и на едно място пред мен е само с 350 точки разлика. Които пък аз сега сигурно ще взема с един кил само. Просто по много странен начин играят. Его е. Сега се опита да направи нещо, не успя и сега сигурно пак ще тръгне да ме гони из покривите. Аз пък от друга страна си видях моя таргет. Ние го е, вече го минах. Това беше само за там 150 точки някъде. Тъмън ще да се зачуда как съм го килнал, като още е жив. И то пък взеки, че направих нещо. А, е, да. Това е бил адския стън. Само не ми е ясно кой го направи, да е. Или кил, може кил да е бил, нямам идея. Е, тъмън го изписа и то се махна. Не, сега сигурно пак ще се качу. А, бе, да се не знае, бе. Как мазно ми го взе. За първи не знам дали ще стана, обаче за втори ще се бия до последно. Най-ме преценяте и тия, защото са по 50 човека и вече си видях парсилъра. И сега ще го прибия. А, не е бил той. Добре, защо тогава спринтираше, като не е бил той? Он е отгоре, нещо ме притеснява, къде и какво. Не мога да разбера къде ми е таргета. По-точно на кой покрив. Аха, видя го къде е. Ти какво пазиш ми таргета или нещо? Така, и ревенчи даже. Пак същия имам за таргет. Топ път къде ще се скрие не ми е ясно, ако изобщо тръгне да се крие някъде. Къде си е, бе? Аха, видял го къде е. Не
аз пък ще взема да се кача аз от тази страна. Да, много страшно беше просто. Аз пък ще взема граунд финиш бонус. Вече и без това ми стана навик. Не мога така с две точки да ме водите. Просто ние се разбереме. Така, вече аз водя с 50. Найс. Обаче само за 50 точки не си заслужава. Случайно видях един парсилър, който сега ще бъде рейзнат. Его е парсилъра просто. Чури се къде съм изчезнал. Ми да се почури. За него в съжаление не ме видя. Айде ме беше видял, не ми пука. Къде си бе, Влад ли си, какво си там? Край до тука беше. Не знам с колко, може би с 200 точки да ме е минало. Или минала. Двама сме третите. Ма той пред мен, защото е 6 от 6, аз съм 6 от 7. Иначе толкова с 200 точки. Ако го бях убил, можеше да съм отпред на второ място, но такъв ми бил шанс и късмета. Ето, the most ground finishes. Знам си аз. Както и да, това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви било интересно и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао! Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.